Продължаваме промяната, ясно е заявила, че ние няма да подкрепим правителство на ГЕРБ. Така че това, което бих искал да кажа за всички политически партии, хубаво е всички ясно да кажат дали биха подкрепили правителство на ГЕРБ или не. Не трябва да се заиграват с кворума другата седмица, защото риска някой просто да не се появи и реално да падне кворума би било скрита подкрепа. Така че тук е важно да се каже, ето ние за Продължаваме промяната казваме уважение към господин Габровски, ще работим ако бъде избран с него по 16-те политики, но ние ясно казваме, че няма да го подкрепим и няма всички наши депутати ще бъдат там и ще гласуват против. Ако всяка една от партиите се заяви така, поне българския народ ще знае кой подкрепя. Опасността е, ако примерно не се появат 10 депутата от някоя партия. От коя? Кой ще се заигра? Имате ли такива очаквания? Да, не искам да посочвам с пръст никой, но ако някоя партия не се появат 10 депутата, те могат да обърнат форума и скрито да подкрепят. Просто е важно, дали подкрепеш или не, това е позицията на всяка една партия. Просто трябва да е открито, ясно и с изчистена позиция. А имате ли информация, че такива 10 депутати могат да не се появят? Ами, всякакви разговори тук се чуват в кулоарите. Това са предположения, но важно е, аз затова показвам лидерство тук, че трябва да има ясна позиция, ясно регламентираност, дали ще си подкрепиш или не, депутатите ясно да се появят. Не трябва да има нищо скрито подкрито. А това, че господин Габровски в момента днес няма да се срещне с нас, е единствената причина, е, защото няма смисъл, той трябва да се фокусира в този момент към партии, които биха могли да го подкрепят. Ние от самото начало сме абсолютно консистентни. Това, което обещаваме, това, което изпълняваме. От ГЕРБ казаха, че има нова коалиция, предсрочен парламентарен вод, визирайки вас и Възраждане, тъй като вие няма да се появите, двете партии имам предвид, няма да дойдете на тези срещи. Не, ние ги уведомихме отново, че уважаваме господин Габровски, но нашата позиция била консистентна през цялото време. Обещаваме, какво ме го преди, а изборите, че няма да подкрепим правителство на ГЕРБ и го правим след изборите. Благодаря ви. Може ли рязко да се разболее? Господин Петков, може ли да се разболее?